Да видим сега Кристиано Роналдо срещу Владо Стояров. До тук нашия вратар напълно отчая капитана на домакините. Спаси една дуспа и когато Лудогорец игра с Реал Мадрид. Другата Кристиано вкарано, да видим сега. Засилва се Кристиано. Владо Стояров пак спасява Роналдо и той пропуска право на Владо Стояров. Владо Стоянов отново успява да спре Кристиано Роналдо. Владо Стоянов се превръща в кошмара на Кристиано Роналдо. Ха, супер!